Ела. Шапката да остане. Ела, хубавеца ми. Ела да сложим шапката и тати да те снима с шапка. Ела. Айде. Ела тук. Не може нищо да трябва да е много. Айде да изчисти сега и ти. Бивата и не е, че я хладаш. Бивата. Айде да ти снимам го с шапка. Алече! Това е толкова седно, че някой се даде. Айде и тя на земята. Всичко на земята. Айде да хванеш патеницето, миличък. Айде да хванеш патеницето. Титка, тая холова гарнитура трябва с някакъв влажен парцал да се превърши, че виж каква пепел има по нея. И той непрекъснато пък лази. Ние не пипа тук. Искаш ли бананче за десерт? Или искаш да спинка? Ела, миличо. Ела. Ела малко да си пиеш. Ела при тати. Айде, ела при тати. Ай! Патенце! Айде, патенце! Алекс, ела при тати. Ела при тати. Виж къде е тати? Ела. Алекс, ела при тати. Давай, газ. Айде, ела при тати. Давай. Айде при тати. Айде, кой днес? Кой стана на една? Бързо, покажи се голямо момченце вече. Айде, ела при тати. Ела при тати. Малък кълпазанче. Това сега където са за месеци. Как ще се подсираш? Дърдя. Айде, направи. Айде, величък. Айде да видя всички подредени партията тук. Айде, Алекс, да ги вземе сега. Ела. Алекс, че я виж тук кой те чака. Ела да видиш. Погледни ги. Тати, снимай ги тия красавци, ако искаш. Виж какви са хубави. Ели, ако са махни. Айде, красавците. Дари ми една снимка, докато са живи още и сега ще дадат на земята. Чакай аз да видя ти защо. Дък.
сега да те го дадете в ръката. Ага. Искаш ли да гушкам да знаем как? Айде. Шапката му служи, ако искаш. Топката да я снимаме ли топката? Айде. Да го изключвам ли? Но сложи му шапката да е по-интересен. Титка, сложи му шапката, бе. Не се нарека някъде да му сложиш, къде ще? Къде има на главата? Тя му е паднала, тя просто му е сложена. Айде сега с шапка. Дай къде топката, къде топката? Ой, шапка. Айде, изключвам вече. Я се Сега ще разсмейте. хвана. Сега. Ей, Алекс? Алекс? Алекс! Здравей! Здравей, маничък! Здравей, мама! Я го разсмейте ти. Дай му малко чайче. Давай, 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 давай. Давай, мамо, ставай. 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 Ставай, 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 ставай. Лекичко. Ставай. А, така. Браво на детето. Браво на Алекс. Браво. Браво, браво, браво. Айде, лапата ти сега. Браво на Алекс. Лапата ти. Ево тук. Лапата ти. Така. Браво на Алекс. Браво на Алекс. Ама че си бърз. Давай, мама, топката, топката, топката. Топката, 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 топката. Топката, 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 топката.